Здравейте, аз съм Моника и съм на 18 години. Уча в НПГ Димитър Талев. Занимавам се с музика от 13 годишна. Любима песен, те всички ми харесват, нямам определена любима. Има много певици, които ми харесва как пеят, но най-много ми харесва София Маринова как пее. Ако аз печеля Градът търси талант, ще си купя нещо, което ще ми остане за спомен. Светът за мен е хубав, добър, но просто трябва да знае човек как да се живее живота в него. Мене музиката е нещото, което може да развесели човек, да го направи щастлив, в същото време и да го разочарова, да бъде тъжен. Музиката прави човека всеки път да бъде по-силен и да се справя с всичко около себе си. Обичам музиката, бих искала да продължа да се развивам в това и нещата да вървят все по-нагоре и по-навътре. Може би най-голямата ми мечта е да създам добро, стабилно семейство и да бъда детски учител.